В епоха, доминирана от екрани и дигитални взаимодействия, безопасността на децата ни онлайн се превърна в основна грижа. Родители и учители се борят с предизвикателствата на този постоянно развиващ се дигитален свят. Но какво ще стане, ако най-добрите пазители на онлайн безопасността на децата ни са техните собствени приятели и съученици? Какво ще стане, ако ключът към един по-безопасен дигитален свят се крие в самите групи по интереси, които оформят ежедневието им? Представете си младите хора като активни лидери, не просто пасивни наблюдатели, които поемат отговорност и оформят дигиталната среда, в която живеят. Не просто пасивни получатели, поглъщащи информация, а активно участващи в създаването на по-безопасно онлайн пространство. Представете си ги как си сътрудничат, иновативно мислят и работят заедно за изграждането на по-безопасна дигитална общност. Обучението между връстници поставя младите хора в центъра, като им дава възможност да станат дигитални посланици и примери за подражание за своите връстници. Този подход ги поставя в основата на дигиталното гражданство, като насърчава чувството за отговорност и етично онлайн поведение. Става въпрос за това да направим обучението по безопасност по-гъвкаво и актуално, адаптирайки се към бързо променящите се тенденции и предизвикателства на онлайн света. Дигиталният свят е мястото, където тийнейджърите изграждат идентичност и приятелства. Това е техният социален център, тяхната площадка за игра и основното им средство за връзка. Но той е пълен и с рискове, които възрастните може да не разбират напълно. Опасности, които често са скрити под повърхността на привидно безобидни взаимодействия. Традиционните лекции, водени от възрастни, често не постигат целта си, тъй като не успяват да достигнат до младите хора, които вече са потопени в дигиталния свят. Влиянието на връстниците обаче предлага автентичност и доверие, създавайки пространство, в което младите хора се чувстват удобно да споделят своите преживявания и притеснения. Когато тийнейджърите споделят съвети или обясняват онлайн опасности, когато разказват свои собствени преживявания или тези на свои приятели, техните съвети намират отклик, защото идват от споделен опит, от някой, който наистина разбира нюансите на техния дигитален живот. Да дадеш възможност на младите хора да бъдат дигитални ментори, като им предоставиш инструментите и знанията, за да напътстват своите връстници, превръща безопасността от списък с правила, от набор от абстрактни насоки, в умения от реалния живот, практикувани сред приятели, умения, които са актуални, практични и лесно интегрирани в ежедневните им онлайн взаимодействия. Този сценарий изследва как училищата и общностите, самите институции, които оформят живота на младите хора, могат да използват инициативи, водени от връстници, могат да се възползват от силата на младежкото лидерство, за да създадат поколение от отговорни дигитални граждани, оборудвани със знанията, уменията и етичния компас, за да навигират в дигиталния свят безопасно и отговорно. Пауз. Партньорското обучение е нещо съвсем просто. Хора, които учат от други, като тях. В дигиталната безопасност това означава да обучи млади ментори, които да напътстват и подкрепят своите връстници. Тийнейджърите се влияят повече от приятелите си, отколкото от възрастните. Затова съветите на менторите-връстници изглеждат по-близки и истински. Когато връстник сподели истинска история за онлайн рискове, урокът става незабавен и запомнящ се. Менторите-връстници говорят на същия език, разбират тенденциите и могат да се справят с социалния натиск по автентичен начин. Този подход създава безопасно пространство за честни въпроси и съвместно решаване на проблеми. Партньорското обучение превръща дигиталната безопасност в активно, даващо сила преживяване, изграждайки увереност и отговорност. Когато учениците си помагат взаимно, положителното поведение се разпространява в групата, укрепвайки дигиталната култура. Днешните тийнейджъри се движат в дигитален свят, пълен с невероятни възможности, но и с значителни рискове. Това е свят на постоянна връзка, мигновена информация и безгранични възможности, но под повърхността се крият предизвикателства, които изискват нашето внимание и разбиране. Едно от най-належащите е злоупотребата с изкуствен интелект. Друг широко разпространен проблем е кибертормозът. И трета,
често невидима заплаха е експлоатацията на данни. Тези три предизвикателства представляват значителни пречки за младите хора, докато навигират в дигиталния си живот. Изкуственият интелект може да се използва за създаване на невероятно реалистични дипфейкове, разпространявайки дезинформация и увреждайки репутации. Той също така подхранва сложни измами, предназначени да заблудят дори най-технологично напредналите хора. Това прави все по-трудно да се доверявате на това, което виждате, четете или чувате онлайн, размивайки границите между реалността и измислицата. Способността да се различава истината от лъжата се превръща в критично умение. Кибертормозът е безмилостен и може да бъде изключително вреден. Той следва учениците навсякъде, от техните социални медии до техните приложения за лични съобщения, като значително влияе върху тяхното психическо здраве и цялостно благосъстояние. Постоянният поток от негативност може да бъде непосилен. За щастие, менторите, които често са преживявали подобни предизвикателства, разбират тези динамики в дълбочина. Те могат да преподават практически стратегии и да предлагат ценна подкрепа, основана на собствения си опит и прозрения. Тези стратегии включват блокиране на нежелани контакти, докладване на обидно поведение и може би най-важното – застъпничество за тези, които са обект на тормоз. Експлоатацията на данни често е невидима, действайки зад кулисите без нашето изрично знание. Всяко кликване, всяко търсене, всяка публикация се проследява и анализира. След това, тези данни се използват за създаване на целеви реклами и персонализирани емисии със съдържание, като фино оформят това, което тийнейджерите виждат, мислят и в крайна сметка купуват. Работилниците, водени от връстници, могат да разяснят сложните настройки за поверителност, като дадат възможност на учениците да поемат контрол върху своето онлайн преживяване. Като разбират и коригират тези настройки, учениците могат да управляват своята дигитална идентичност и да защитават личната си информация. Справянето с тези рискове изисква повече от просто набор от правила и ограничения. То изисква развиване на умения за критично мислене и силно чувство за етична осведоменост, което дава възможност на учениците да вземат информирани решения онлайн. Ученето от връстници е мощен инструмент за изграждане на тези по-дълбоки умения, насърчавайки култура на споделено знание и подкрепа. Този съвместен подход е от съществено значение, за да помогне на тийнейджерите да защитят не само себе си, но и един друг от различните онлайн заплахи, пред които са изправени. Чрез открито обсъждане на реални предизвикателства и споделяне на опит с доверени връстници, учениците могат да развият по-силно разбиране за онлайн безопасността. Това споделено разбиране, от своя страна, помага на учениците да придобият увереността и уменията, необходими за оформяне на по-позитивна и отговорна онлайн среда за всички. Заедно, чрез насърчаване на критичното мислене, етичната осведоменост и подкрепата от връстници, те стават както по-безопасни, така и по-устойчиви пред лицето на постоянно развиващата се онлайн среда. Една успешна програма "Връстници помагат на връстници" за дигитална безопасност е мощен инструмент за създаване на по-безопасна и отговорна онлайн среда. Тя използва влиянието и близостта на младите хора, за да обучава връстници си за потенциалните рискове и предизвикателства на дигиталния свят. Започва се с ясен, добре дефиниран план. Този план трябва да очертава целите на програмата, целевата аудитория, основните послания и конкретните дейности, които ще се изпълняват. Силната основа е от решаващо значение за дългосрочния успех. Тя също така изисква дълбока отдаденост на овластяването на младите хора. От съществено значение е да се даде възможност на младите хора да поемат отговорност за програмата и да станат активни участници в оформянето на нейната посока. Наберете разнообразна група от съпричастни, уважавани ученици. Търсете хора, които представят различните страни на вашата училищна общност. Не се фокусирайте само върху най-популярните или отличните ученици. Търсете тези, които са достъпни, разбиращи и искрено се грижат за благополучието на своите връстници.
Обучете ги обстойно за дигиталните рискове, като обхващате теми като кибертормоз, онлайн поверителност, дезинформация и отговорно използване на социалните медии. Осигурете обучение по ефективни техники за фасилитиране, за да могат уверено да водят дискусии и семинари. Установете ясни граници за менторите-връстници, като гарантирате, че те разбират своите роли и отговорности. От решаващо значение е те да знаят кога да предадат сериозни проблеми, като заплахи за насилие или самонараняване, на доверени възрастни. Дайте възможност на менторите да водят семинари и презентации по теми, свързани с дигиталната безопасност. Насърчавайте ги да провеждат кампании за повишаване на осведомеността чрез социални медии, плакати и училищни събития. Уверете се, че са на разположение да предлагат индивидуална подкрепа на ученици, които се нуждаят от помощ при справяне с дигитални предизвикателства. Уверете се, че менторите-връстници са видими и достъпни в общите зони, което улеснява учениците да се обръщат към тях. Осигурявайте постоянна подкрепа и редовни срещи с менторите-връстници, за да се справяте с всякакви предизвикателства, пред които могат да се изправят. Това ще помогне за предотвратяване на прегарянето и ще гарантира, че програмата остава ефективна в дългосрочен план. Редовно събирайте обратна връзка както от ученици, така и от ментори, за да разберете какво работи и какво се нуждае от подобрение. Използвайте тази обратна връзка, за да адаптирате и подобрите програмата, като гарантирате, че тя остава актуална и отговаря на нуждите на учениците. Използвайте проучвания, за да събирате количествени данни за знанията и нагласите на учениците, свързани с дигиталната безопасност. Провеждайте фокус групи, за да събирате качествени данни и да придобиете по-дълбоко разбиране на преживяванията и гледните точки на учениците. Стремете се да поддържате съдържанието актуално и ангажиращо, като включвате интерактивни дейности, сценарии от реалния живот и актуални тенденции. Редовно показвайте въздействието на програмата на училищните ръководители, като подчертавате нейните положителни ефекти върху благосъстоянието на учениците и училищния климат. Споделете успехите си с финансиращите, за да демонстрирате стойността на тяхната инвестиция и да си осигурите продължителна подкрепа. Като демонстрирате ефективността на програмата, можете да осигурите нейната дългосрочна устойчивост и продължително въздействие. Като активно се вслушвате в обратната връзка и се адаптирате към променящите се нужди на учениците, програмата остава смислена, актуална и ефективна, оказвайки трайно влияние върху живота на учениците година след година. Подходящите младежи-ментори са съпричастни, достъпни и заслужаващи доверие. Не просто отличници. Набирайте широко, като цените доброто и уменията за изслушване повече от популярността. Обучението трябва да се фокусира върху два стълба – познания по дигитална безопасност и практически комуникационни умения. Използвайте реални сценарии и ролеви игри, за да изградите увереност и съпричастност. Научете менторите да насочват връстниците си към собствени решения, а не просто да дават отговори. Задайте ясни граници. Менторите не са съветници и трябва да знаят кога да предадат сериозни проблеми. Осигурете прост протокол за справяне с кризи, защитавайки както менторите, така и учениците. С правилното обучение и подкрепа, менторите могат да ръководят с увереност и да окажат реално влияние. За да процъфтяват програмите за връстници, те трябва да се свържат с по-широката общност. Неправителствените организации, библиотеките и местните власти могат да предложат ресурси, обучение и достоверност. Полицията и технологичните компании могат да предоставят прозрение и подкрепа, но училищата трябва да запазят контрола върху съдържанието. Партньорствата трябва да се фокусират върху овластяването, а не върху рекламата. Управителен комитет с различни заинтересовани страни гарантира, че програмата отговаря на нуждите на всички. Този съвместен подход обгражда менторите с подкрепа и показва на младите хора, че техните усилия са важни. Когато цялата общност е ангажирана, цифровото гражданство става отговорност на всички. Програмата NetSafe Buddies на Литва показва силата на ръководената от младежи дигитална безопасност. Чрез набиране на различни тийнейджъри и осигуряване на постоянно обучение, те създадоха истински застъпници, не просто пратеници.
Тези млади лидери провеждат семинари, създават съдържание и се справят с чувствителни теми с автентичност. Тяхното въздействие е огромно. Достигнати са хиляди, предизвикани са честни разговори и е направена реална промяна. Програмата дори включва младежи в създаването на политики, гарантирайки, че инициативите отразяват реалния опит на тийнейджерите. NetSafe Buddies доказват, че когато им се вярва и им се даде власт, младите хора могат да преобразят своите общности. Техният успех е модел за ръководена от връстници дигитална безопасност навсякъде. Програмите, водени от връстници, могат да се спънат без силно обучение и подкрепа. Еднодневното обучение не е достатъчно. Менторите се нуждаят от постоянни сесии и редовни проверки. Ясните граници са от съществено значение. Менторите трябва да знаят кога да ескалират сериозни проблеми. Използвайте прости протоколи и блок схеми, за да ги ръководите. Осигурете подкрепа от учители и администратори, като ги включите от самото начало и споделяте истории за успех. Разнообразието при набирането на кадри гарантира, че менторите се свързват с всички ученици. Изградете цикли за обратна връзка, така че програмата да остане актуална и адаптивна. С тези корекции програмите, водени от връстници, могат наистина да служат и да защитават всеки ученик. Дигиталният свят е мястото, където децата ни живеят и растат. Нека им дадем възможност да водят в него. Обучението от връстници е преход от защита към доверие, признавайки младежите като експерти в собствения си свят. Училищата могат да започнат от малко, да наберат разнообразна група, да намерят възрастен наставник и да градят оттам. Обществените лидери и политиците трябва да осигурят ресурси, финансиране и платформи за младежки ментори, за да се свързват и споделят. Включете младите хора като истински партньори във формирането на дигиталната политика и образование. Към младежите, вашият глас и действия имат значение. Застъпвайте се, подкрепяйте приятелите си и бъдете промяната. Заедно можем да изградим по-безопасен, по-добър дигитален свят, воден от самите хора, които го познават най-добре.